Трябва ли да се притесняваме, ако стоим прегърбени? Здравейте, аз съм Надя, физиотерапевт и масажен специалист, който помага на хора с болка, нарушена стойка, напрежение в ума да се избавят бързо и безболезнено. Днес ще си поговорим за така често срещаната прегърбена позиция, особено в горната част на тялото и шията. Много често срещани грешки, които виждаме при това усещане за привеждане прекалено напред, е, че хората не забелязват, нямат време, казват си ще започна утре или въобще не считат за важно, приемайки тази овална форма като част от себе си. Трудно ли заставате стройно изправени, а раменете все ви теглят напред и надолу? Ако е така, това видео е за вас. Хубаво е да знаем обаче основни точки за причините и проблемите, които водят до това прегърбване. Някои биха казали, че има по-големи проблеми и повече грижи, които са приоритет в ежедневието и това ще е така. Дори главното, заради което стигаме до тук, според мен е точно това. Всеки с повече ежедневно безпокойство и грижи, не оставяш никакво време за себе си, трудно стои изправен без да се приведе. Какви са последиците обаче? При децата е най-предизвикателно, защото израстват и развиват мускулен дисбаланс успоредно с растежа си, което повлича много трудности пред себе си. При всички страда дихателния апарат, което води до последствия в здравословното състояние и често усложнения. Ние нерядко може да си кажем, самочувствието и настроението са пряко свързани. Как ви изглежда приведен човек и стройно изправен? Езикът на тялото и невербалната комуникация при хората доста добре е развита. Най-голямата борба е с болката. Никой не харесва да го боли. Всеки нарушава качеството си на живот и начина, по който се справя в ежедневните си задачи, на работа или вкъщи. Така че болката е водещото нещо, срещу което трябва да се изправим, когато говорим дори за прегърбването, защото то води дори до това в раменете, в горната част на гърба, в шията, в предния отдел на рамото. Какво е решението? Има многопосочни техники за справяне с прегърбването. Масажните техники като подкрепяща терапия облегчават изключително много и помагат за самочувствието, за доброто възстановяване след физическо и психическо напрежение, за помощ, когато искаме да коригираме мускулен дисбаланс. Целенасочена тренировъчна програма, която се изготвя от човек, разбиращ какво трябва да се случи като резултат. Внимание в изпълнението на ежедневните дейности и преобучение, ако това е необходимо. Понякога по-мъничко внимание в елементарни неща, които изпълняваме всеки един ден, са от особено значение. Принципът на специфичността, с който работим в рехабилитацията и физиотерапията, е много важен. Тялото се адаптира към този стрес, който най-често среща. Другото е работа върху себе си с приятни форми, каквито могат да бъдат релаксиращите техники, отделяне на време за повече почивка, четене на книга, разходки, виждане с приятни хора, общо взето всичко, което доставя ментално удоволствие. Вие най-вероятно сте опитвали всичко, но не помага задоволително, прекъсвате или все нещо някъде започва да куца. Моят съвет е да потърсите точния специалист, който да се вземе абсолютно индивидуално с вас. Не забравяйте, никой не ни е длъжен. Следвайте пътя си и се грижете сами за себе си. За въпроси и още полезно по темата, следвайте канала.